ще отнесе водолаз. Сложи маска в този час. Пляс, пляс, синята вода. Чакат го големи чудеса. Вижда кит голям пред себе си. Плува бавно в подводни ширини. Костенурка маха му с усмивка, а до нея рибка плува без почивка. Sense play, хайде, хайде, поиграй с мен. Sense play, в подводния свят се гмурни с мен. Октоподът маха с пипала, калмар крие се зад растителността. Медуза тихо се люлее, морска звезда блести край нея. Раче ходи щип, щип, щип между коралите. Колко чуден е светът, скрит дълбоко под брегът. Научихме ли всички днес за животните във водата? Хайде със сензорна игра да опознаваме света.